като се срути социалистическата система, за тях се отваря голяма възможност за пазари. Защото точно по това време, 80-те години, западното общество вече, западноевропейското и американското по принцип, в понятието общо го казвам, западното, е пренаситено с стоки и едни нови пазари, когато се отворят социалистическите държави, едни нови пазари за западноевропейските стоки, просто ще повишат и техния жизнен стандарт и това е една голяма икономическа възможност. И вече след 89-та година, когато падна Берлинската стена, отново се събраха представителите на най-големите международни компании, казаха, сега е момента да се действа на пазарите на Източна Европа. Какво е на Централна и на Източна Европа? Какво е най-важно за стоките да достигат до един потребител? Това са пътищата. И те го поставиха като приоритет номер едно строителството на автомагистради, за да стига тяхната продукция до Централна и до Източна Европа. Съответно, със своя лобистки кръгове представи тази идея в Европейската общност тогава за приоритетно строителство на автомагистради, които да свързват Западна от крайните точки на Западна Европа до най-крайните на Югоизточна Европа. Между другото, казано по-простичко, пътищата са, за да изпразнат по-бързо джоба на нашите потребители. За съжаление, няма какво да намерят тия джобове. И ето, виждате какво се получава. И начина, по който БДЖ се притиска, означава, че се върви към умишлен фалит на тази компания, за да останат само магистралите. Така ли да го разбираме? Защото накрая, както чухме от Симеон Дянков, той твърди, че ако не се приватизират най-скоро време железопътните линии, ще фалират окончателно, което говори, че тук се готви наистина голяма секира на този транспорт. Ами, да, но в крайна сметка... Който беше най-ефтин до сега, нали? Да, излиза това, че дали ще е генерал Борисов, генерал Петров, министър Плевнелиев, магистрали ще има и ще се строят, защото това е приоритет и защото трябва да стигат западните стоки до нашите. Не случайно започнаха да се строят тези пътища. Приоритет беше не Дунавската стратегия, която нас не устройваше също много, но започна автомагистрала Тракия и то най-вече тази отсечка от Оризово, от Стара Загора надолу към Свиленград, която отива към Турция. Не случайно юни месец, когато господин Борисов се опита инкогнито така да прикрие визитата си в Турция, след като се върна, той започна да говори, че трябва и автомагистрала Марица да се строи. Просто всяко ново е добре забравено старо. Това са древните още римски пътища. И същото време, нека да разсъждаваме, вие виждате, привличаме европейски субсидии и в същото време облагодетелстваме част от олигарсите, които пък крадат от тези пари. Виждате ли как се затваря кръга? А това вече си е да. Наш приоритет. И за това е натиска творчески. Да се строят магистрали. Това са големите комисионни, скритите комисионни и така нататък. Това е вече друго и в крайна сметка ще се окаже. До сега ни разправяха, че 80% се дават от парите за автомагистралите, се дават от Европейския съюз. Ние даваме само 20%, но като се направи съвсем скоро една ревизия, Европейския съюз много сериозно и много скоро ще я направи, ще се окаже, че ние не сме изрядни в много отношения, може би ще се платим 50% от тези автомагистрали. Нека зрителите познаят. Тук е въпроса, какво качество строим, кой ги строи. Ами, точно за това ще ни наложат наказания и всичко това ще финансово ще се отрази на наш гръб и парите пак ще се вземат от пенсионери, от социални придобивки и от други такива резерви, дето са за държавата. Господин Запрянов, виждате как правителството брани до сегашните замени на терени, на които много хора забогатяха. Налага се дори да ни съдат в Европейския съюз. Що е тази упоритост? Иначе за друго сме много дашни, а сега изведнъж се опънахме, когато приближени към властта, независимо от тази или в предишните правителства, са изправени пред угрозата да бъдат лишени от някои замени, които ги направиха милионери. Понеже госпожа Нешева засегна автомагистрала Марица, по нашия край господин Солаков на автомагистрала Тракия и казват, софиянци отиват на море. Тази автомагистрална артерия, тази пътна артерия не решава икономическите проблеми на България, какъвто е проблема с автомагистрала Марица, която провежда основния транзит Близкия изток, Западна Европа. Дава се приоритет на магистралата софиянци отиват на море, а в същото време автомагистрала Марица е оставена на заден план. А що се касае за тези заменки, ами то стана така, като
тия три кариери за инертни материали, които ги бяха подготвили батко и братко на Сливенско и Ямболско. Хората си купиха предварително кариерите. Магистралата мина покрай тях на 3 км, но решиха да вземат до този материал до Димитровград, който е от тия купови от стерила, който е остатъчен продукт от добива на въглища. И тяхните концесии, тяхните кариери, така да се каже, умряха. Останаха като паметници в полето, неизползвани. По този начин също разработиха и схемата с земята. Предварително изкупиха терените и след това на базнословни цени. Хората си правят бизнес дори от една покупко-продажба на една пуста и празна нива. Ама ние не виждаме ли как Гърция наказва в момента Европейската комисия и ние си мислиме сега, че това ще минеме метър тук, госпожа Нешева, с тия замените, които беше най-големата корупция, които не започват от Бойко Борисов, ако трябва да сме точни. Нали? Всичките правителства последните години, особено от тройната коалиция, беше факир в това отношение. Ние не само няма да минем метър, ами много сериозна финансова тежест като глоби ще се наложи върху нас. Всички ние ще го изпитаме на гърба си по простата причина, че корупцията взема чудовищни размери в България. Това, че не ни приеха в Шенген, като претекст го сложиха там някакви дребни такива претекстчета, цялата ситуация е така, те не искат да ни приемат. Така се гносят от нас като от мръсни клошари. Така гледат на нас и смятат, че още не сме достойни да влезем в... да седнем на една маса с тях, дори не държат така в слугинската стая. Да. Апаратът, имате предвид, че телефонните линии явно нещо не работят. Тук изписали сме ги. При нас не се получава никаква връзка. Сега ще пуснем едно видео и елате да видим какво може да направим. Пускаме видео номер 2, ако обичате, с селскостопанските труженици. Наложително е да се изберат нови представители на млекопроизводителите и земеделските производители у нас, които да не се поддават на интриги и да защитават интересите на хората. Това заяви един от лидерите на българските млекопроизводители Георги Николов. Той бе гост в предаването дискусионно студио с водещ Велизар Енчев. От ефира на телевизия СКАТ Николов изрази възмущението си от последвалите след националните протести срещи на ниво министерство. Каза се при преговорите, че всичко беше добре. Всичко е постигнато, но когато последния път отидохме да се срещне с министър-председателя, се оказа, че срещата не може да се осъществи. Върнахме се наново в Министерството на земеделието, започнаха преговори, започнаха обещания. Земеделските политици и зърнополитиците отказаха да подпишат споразумението, тъй като те имаха подписан меморандум с правителството, което не беше изпълнено. Извънредната среща ще се проведе в събота в град Сливен, Спорт Палас, 13 часа. Фермерите ще си кажат тежката дума. Кой ще ги ръководи? Кой ще преговаря? Защото когато се влезе при министъра, не бива да му казва, да му ръкопляскаме. Да, господин министър, той ни каже, две думи, не му ръкопляскаме. На първата среща с министъра след тачката бяхме 5 човека. За сега няма да назоваваме имената, но на срещата в Сливен ще стане точно за определени хора. Първият човек, на който дадох думата, каза, господин министър, аз не ти искам оставка. А отвънка на стачката не мога да взема микрофона. Вторият човек, който също постави, каза, господин министър, протестът беше просташки. Водещият на предаването дискусионно студио Велизар Енчев и неговият гост Георги Николов, лидер на млекопроизводителите, обсъдиха и темата за северозападнала България, като излъчиха потресаващи кадри и интервюта в Видинско. Незаконното разграбване и унищожаване на земи у нас продължава не само в този регион, но в цяла България. Като облагодетелствани от това остават само определени олигарси. Имаме зрител. Добър ден. Кой е на телефона? Ало? Добър ден! Ало? Да! Ало, господин Сулаков. Пенке, казвай, ти си първата, ти си сефтето, както казваме. Да, дено съм винека смет. Сефтето, както казвате. Дали получихте моите три материала, които ви... Не, още не съм, Пенке. Е, жалко на нищо. Другата седмица, надявам се да чуя вашите овации. По темата искам да ви кажа, какви да бъдат зрелищата, освен елементарни. Когато повечето хора, господин Сулаков, са обречени, те са съсипани духовно и материално. Те загубват мечтите си и виждате, че все по-малко се радват.
И как тогава да имат сили за борба? Те дори нямат сила за борба. Помните ли един уестърн, в който 7 смели мъже рискуват живота си и спасяват хората на едно село? Обаче България. България е в 21 век сега. И на филмите ли да се опираме? Какво? Освен на душите ни. Но душите ни кой да ги спаси? Ние сме едни малки, страхливи, беззащитни връбчета. И кой трябва да спаси и да даде храна на тези връбчета? А може би повечето гледат. Пенке, благодаря ти. Не съм чувал отдавна толкова интересно изказване от тебе и смислено. Филма се казваше Великолепната седморка, в оригиналния му вид беше Седемте самураи и така нататък. Благодаря ти, господин Вучков. Изглежда, когато нещата стават, загрубяват и най-така нежните наши зрители поумняват. Дадения случай госпожа Пенка каза нещо много важно, че никой не се грижи за бедния онеправдания. В същото време виждате как правителството изобщо не обръща внимание на задаващите се стачки, на заплахите на профсъюзите, че идва тежка зима, на това, че млекопреработвателите, видяхте, непрекъснато се оплакват. И така нататък, в същото време правителството и по-специално министър-председателят се готви да играе тенис мачове с холивудските звезди, тук Силвестър Сталон, Арнолд Шварценегер. Управляващите вежда живеят в съвсем друг свят. Дори не бих казал, че и паралелен. Нещо се отдалечават много от нас, според мен. Какво смятате вие? Аз съм мислеще да започна от там, откъдето вие започнахте. Че никой не се грижи за бедния народ. Това е една идеологема, насаждана от времето на социализма. Че някой трябва да се грижи за бедния народ, ерго държавата. Нищо подобно. Съвременната дясна икономическа философия и политика предполага държавата да създава необходимите условия, стопанските субекти, било индивидуални такива или юридически лица, сами да се грижат за себе си и да залагат на своята инициативност. Между другото, аз не напразно съм ви поканял. Вие сте човек, който определено стои на десни и философски, и икономически позиции. Добре да е, казахте дясното. Ето вече колко години, 22 години, последните години имаме две десни правителства, това, което ни управлява и той има претенциите да е дясно. Какво се случва? Нищо. Веднага се връщам на въпроса, който, както виждате, освен част тайни телефони, си води и тайни записки. Да, водете. Нали, тук, за да освен мога... агентът на ЦРУ Пенчо. Пенчо, вие на кое е управление? На всички. Добре, говорете. Имаше тук един министър, няма да кажа на кое министерство. Разобичихме го, че агент на 4 разузнавания. Вие поне за сега... Аз поне на 3. На 3, да. Говорете кратко обаче. Нека да се върнем на това, което вие поставихте преди малко като въпрос. Господин Запрянов и госпожа Нешева тръгнаха да го развиват по икономическа линия. Аз искам да се върна на политическата линия. Вие попитахте, е добре да премиера ни с каква идеология е натоварен? Нали така попитате? Да. Така, сега, разбира се, много е претенциозно да товариме премиера с някаква идеология, но нека да изясниме и малко по-ранния въпрос, който постави господин Запрянов за национализма. Тук само в скоба ще вметна, че доктор Велев на времето някаква книга издаде, съобразно която нямало лев или десен национализъм, нищо подобно, разбира се, но нека тая тема не я развиваме, защото е много дълга. Значи, има и лев, има и десен, така както има лява политика и дясна политика. И тук трябва да се вместиме, да вместиме някакви хора в центъра. Значи, има центъра е на корената система е нулата.
И от нулата наляво, и от нулата надясно. Вие кой сега сте в центъра на нашето предаване. Нищо под... Извинявайте, не се опитвайте да ме провокирате. Значи, на нулата секунда. Чакайте, в нулата са така наречените от нас либерасти. Либертарианци ли, какви ли бяха. Добре. Сега. Аз ще